Аз мога да ви кажа, че съществува хипотеза, реална хипотеза, в която може, значи обърнете внимание, в рамките на законно разрешеното подслушване да се извършват незаконни подслушвания. Това е така, бих казал, малко сложно за обясняване, но аз ще ви го обясня и ще ви кажа точно в какво се състои. И между другото, много малко хора от колегите, които са изказали в публичното пространство, са го обяснили точно по този начин. Реквизитите на една бланка за искане на подслушване са следните. Дясно отгоре, министър на вътрешните работи. Вляво, съдия. Отдолу, диспозитива на извършеното престъпление. Получен е сигнал за лицето Х или Y, че извършва трафик на наркотици, ще седи кой се, еди кой си, така, така, така. Искаме метод на подслушване да се приложи към него, с оглед изясняване на цялостната му престъпна дейност. Сочим името на човека, сочим, примерно, и двата му телефона. Него. Сега обърнете внимание. Обаче отдолу пишем. Но ползва и. И изреждаме 7-8 телефона, които не са персонифицирани. Които не е казано на кого са. А тези телефони са на лица, които хал хабер нямат от тая вид дейност. И това не се мотивира по никакъв начин. Така. Но, продължавам сега надолу. Реквизитите. Отдолу се е подписал главен секретар, подписал се и директора на ОДЕ и поръчителят, заявителя на мероприятието, съответният служител на, да речем, на БОП. Сега, тези телефони, които, където пише ползва и, те са на разни други лица. И да речеме, вкарвам, примерно, да речеме, вие сте, мъжът ви е политик. Нали? Колежка сте на лице, което е засечено в криминална дейност. Понеже сте колежка на лице, което е засечено в криминална дейност, пишеме, че лицето ползва и вашия телефон. Слагаме го, не персонифицирам, защото пишеме ползва и. Сложен е вашия телефон, но не е сложено името от Изкривате среща. информация за политик. Разбирате ли? Тези хора, значи, които са подслушвани незаконно, в рамките на законното подслушване, са стотици. Това мога да ви кажа. Затова, че в чисто правен аспект ви казвам и следното. Закона за специалните разузнавателни средства няма хипотеза, която да каже, че могат да бъдат сложени телефоните и на други лица, които не са обекти, не са съпричастни към престъплението. Ето доказваме една законова, чисто законова хипотеза. Можеше по-рано, когато се продаваха примети по книжарниците и по... да, тогава можеше. Обаче от момента, в който се промени закона и всички карти са персонифицирани, тогава, когато ваша карта може да попадне там, тя трябва да присъства с името ви. А присъства ли с името ви, трябва да искат разрешение от прокурора и за вас. Ето, това е тънкостта. Много малко хора, да не кажа почти никой, не го е обяснил по този начин. И веднага се връщам на сигнала на господин Станишев. Сигналът е напълно основателен. Той представлява един юридически казус, който трябва да му се направи ревизия от 2009 насам. И ви казвам, стотици ще бъдат тези хора. И да се сложи на масата на юристите да кажат това престъпление ли е? Има ли такава хипотеза в Закона за специалните разузнавателни средства? Аз, например, ще ви кажа, по моето дело, аз съм подслушал незаконно. В делото сме 5 човека. За четиримата има разрешение за подслушване. Подслушал съм и аз. И материали са сложени. Значи той даже е оставил и документ за незаконното подслушване. Разбира се, са пълни глупости. Няма нищо вътре, което мен да ме притеснява. Но ето юридически казус. Защо? 4 разрешения, послушал си 5 човека.